Здравейте, приятели! Днеска ще имам много сладки неща, които днеска се ви ги показвам и се ги ям и се пробвам дали са вкусни или невкусни. Защото аз не няколко сладки съм ги пробвал. Така че се пробваме. Има много разни неща, които имам да ви показвам. Първо е това. Това не съм го пробвал. И за това се го отварям. Това да го опитам. Добре. Виж какво малко яйчице. Добре, да го опитаме. Не е много лошо. Добре. Опитахме първото. Сега е да ги пробваме Хари Потър. Те ги измислиха тия, защото нали мечето се казва Харибо и това е Хари Потър. Да видим сега. Например, сега си избирам бяло геройче. Топче. Я да го пробваме. Вкусна ябълка, но е вкусно. До тук. Днес това, което го видяхте, е киндъра. Се го отворя, но първо се види играчката, защото те са буквално хубави. И днеска е различно. Мъж, чакай, то пък жена с тялата. И аз къде я затисна? Готово. Да изядем част от киндъра. Първо топчето. Вкусно. Сега да пробваме крема. Не е лошо. Добре, опитахме го. И ви показах играчката. Сега е време за M&M's. Добре. Има много различни цветове. Според мен, ако дадете лайк, сте за черно, ако дадете subscribe е за синьо, ако дадете коментари, се си взема червеното. Виждам коментари, значи червено. Вкусно е. А вътре има някакъв вкус. Имат си светове вътре. Ягодово? Кафяво. То не ли е същото? Чакай, защото не се вижда хубаво. Когато не дадете лайкове, екрана. Камерата. Когато не давате лайкове, така се случва. Време за огромния Kinder Surprise. Чакай. Уф. Трябва да го изям. Трудно е. Зная.
Много е голяма играчката. Някакво насъдовисте. Чакай. Малки слонове. Сега да го направим. Добре. Аз го знам така или иначе вече. Лесно. И е време за скито. Сега. И има малко стикерче. Яке. Не ми трябва. И ето. Така става. Don't break the ice. Това се клати. Много е готина играчката. Сега да го пробвам. 10 на 10. Време е за това. За съжаление, това е просто шоколад. Но е вкусен. Добре. Това. Вестица, паяк. Я да го пробвам. Вкусен е. На 10 просто. И последното е Kinder Surprise нормалния. Аз не съм го пробвал. За първия път го пробвам. Да видим това е играчката. Виждам червено. Много сладичко. Пиленце с елфна шапка и отива на училище. Много сладурко. И виж как става. Чакай, с не е правилно. Горе-долу е правилно. Да, така. Харесва ли ви? Чао, приятели! Да не виждате от утре пак.